Здравейте хора от YouTube, аз съм Елроб до на мен и сега снимам в един сервер на Майнкрафт. Тук до мен е куката. Така. И още един човек ще играе с нас. Чакайте. Спаун. Това е един сервер, който ще има IP в описанието на клипа. Тъй. Да се оставят домакирката в Ender и в честа Ender чест. Омага. Отворя го. Окей, Чай се отивам да копам в копалнята. От интернет. Оле, бахти колко бързо събира левел, за да ма кирка. Има ли Warp Jump? Колко? Къде са другите? Емералд! Пусна ми Емералд. Да, видях, ти имаш 40 Емералда. Тоест имате. Колко? Няма. Тоест... тук те беше, аз се пази, тук те някъде беше Емералда, ама. Взех! Панна ми 2! Даже имам съм 2. Още един Емералд. И още 2 диаманта. Имам 2 диаманта, за жалост. Злато... 3. Чакай, тук може някой да го щупи. Да е в къщата. Чакай, още едно ми падна. Чакай само да стана 300. Да, видях. Какво да сложа сега? Как злато и желязо в едно? Се пази. Готово. Да, 2 златни колби. Какво не може? Емералд. Добре, имам вече 4 емералда. С ръка ли трябва да е па? Ето вижте хора, чупи се с ръка, сега ще демонстрирам. Та диамантената ми кирка почти свърши. Да, 32. Диамант! Падна ми диамант! Вече имам 3... Вече имам 3 диаманта и мога да се направя още една, ама аз имам, нали? У нас деца направихте, ти дет ми я беше дал.
Кои клипчета? Да, то клип много лагеше, нали? Защото снимах с една друга програма, която вече не снимам май с нея, не знам. Забравих името. Май снимам с нея, ама тогава беше на такос. Тогава играх на шорт. По принцип на шорт много лаги. Пана ми Емералд. Омага. Къде ви? Омага. Да, видях го. Диамант! 5! И злато. Диамант! 6, супер! Емералд тук някой изтървал май. А не, то беше експи. Вече имам 6 диаманта и 6 емералда. Кой викаш по някой време може да ме дигни нагоре? А? Тако викаш? Добре, вече съм в къщата. Чай. Почти ми е такова на диаманти на кирка, почти ми е свършена. Ама колбички. Чай се, къде са е тук? Аз се пази. Аз съм първен също тако си. Тук ще сложа малко да се пекат, да се пече той. Омага. Що? Ще стане на стол, ме. Чай се, и то с не изгаря, бах му нахалния камък. Пак не изгаря, бе. Бах му камък. Да, аз го видях. Ма аз искам да такова да стане на стол. Кой ще каже да направим един чест рум? Да, ме искаш пак отстрани да е с стол. Не, дай сега, брат. Таман съм аз тук и ще ти помагам. Отивам да слагам и камък да се пече, нали? Стол.
Значи вземам малко ти. И сега. Чай, значи диаманти. Тая, аз имам сам тая, брат. Пръчки. Честно. Ето хвърлих Март. И аз Март. Днеска поудявам. Да, бе, чакай, ти почвай на там, аз насам. Ай, почвай. Какво? Чай се ще кажа. Готово май съм на 10, не знам, не съм. Я приброй. Чай се. Да, на 10 съм. Ма дай с 3 блокчета нагоре, а? Емералд. Не, аз го направих с 3 и 4. Да, бе. О. Я колко дълъг е станал клипа? 12 минути. Тук съм аз. Не почна. Добре, бе. Готово. Май. Ко? Какво? За ко? Чакай, купая споко. Какво? Айде да го поправим, ама трябва с такъв стон, да. Ма аз нямам в себе си. Чай, аз ще отида до той. Аз стоям горе и ще направя. Той. Стоун. Не, тук че. Направих
стак и 4 стоун. Добре. Аз... Да, чай тук начин. Да, направо се очуди. М. Пусна ми диамант. Като ще трябва още едно блокче да такова ми, нали? Да разширим. Не за столна отстрани. И на мен. Аз. Защото тогава нямах стоун. Чай сега. Къде си? А колко дълъг е станал клипа? 18 минути. А? Не, аз по принцип ги правя 20 минути. Хора, знам, че този клип ще е малко... Няма да е толкова интересен, защото копахме през повечето време. Да, и бях много нахъсан. Нали, ще искахме много да направим този чест рум и бях нахъсан да снимам. Викам я дай да снимам и... Shit.
Сериозно, сега ли трябваше да им се щупи кирката? Аз направя една каменна кирка. Къде е той? А, да, видя. Да, бе става. Почти съм пълен с стоун. Не, нали, нека да се купастим, защото ние виж, че имаме и в той. Имам честро, ми там ще има много честове. И да слагам трябва да сложим да се пече. Какво? Какво? Наистина ли бе? Ма чисто ново ли? Не, може ли другата? Може ли другата? Къде си? Познай кое ниво съм. Да, кой е левел? 30, 51. Да, я къде е? Добре, хубава ли? Хубава е. Къде си? Да, ела да ти я дам. Интересно ми е как ще реагира Борил. Къде си? А. И сега, след малко Иляне... Стига с този Илян, ба. След малко ще трябва вечерям. Че? Чай сега, ще направя едно нещо. Да, аз вече снимам с друга програма. Това с няколко снимам аз. И я виж, че. Не, това пък няма да го пусне. Чакай. Се пази. Имам, даже ми останаха 5 емералда. Добре, аз ще спра клипа на пауза, ще лефна от сървъра и като се навечерям идвам. Че ще да лефнем и спрям клипа на пауза. Окей, хора, като се навечерям идвам. И ето ми след паузата на този клип, аз вечерях, пък Смар правеше често ума. Омага, не те вижда. Ето. Час даже. Добре. Ти за кои си? Аз съм за немците. Много добър отбор са Германия.
А? Да, вкараха 7-1. 7 гола вкараха на Бразилия. Направо ги разпиляха. Ноер! Извинете за провикването, баща ме питаше какъв е вратаря на Германия. Мгм. Ние на колко хиляди сме я? Окей, хора, това е края на този клип. Надали ви е харесало видеото и чао!